Първата ни спирка беше тази чешмичка, която използвахме да се напълним вода за следващите два деня. Татко се захвана с почистването и с приготвянето на огъня за яденето. Аз в същото време реших да поизмия малко чини, за да има все пак в какво да се наханим. Тук започва частта с физическия труд, като трябваше просто да пълня колички с чакъл и да ги принасям нагоре към един насип. Ако не ви интересува как една минута хвърлям чакъл в количка, можете да се преместите на ето тази минута. Разбира се, трябваше да хапнем нещо, така че татко хвърли пържолките на сача. 10 колички. 10 колички. Може да не звучат много. 10, но продължаваме. Интересен факт беше, че тук всъщност бях болен. Съответно, физическият труд беше малко по-труден, но пак се справяхме. Тук мислех, че нищо няма да се вижда, но реално огъня се вижда доста добре. Някой се чуди тук беля картофи. Чипс, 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 чипс. Започнахме с глабенето на греда, която ще отиде върху съоръжението е там отляво, което виждате. Този инструмент е от изключителна важност. Сега ще разберете защо. Да, много ми е добре даже. Да бе, топ! Разбира се, справям брилянтно. И се развали. Но го оправих. Мале, какви въртеливи в движение. Вау! Тук започнахме приготвянето на това да слагаме самата града отгоре. Както виждате, е подпрена там удобно, за да може да я дигнем заедно с татко. И тук татко започна да я придърпва много към него. Понеже оцелях, реших да отида да окуся малко поприва за благодарност. И това е от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, можете да се